Здравейте! Вие гледате Code Health TV с мен Инес Димитрова. Be Active – Европейска седмица на спорта. А с кого ще ви срещна, останете за да видите. Много съм щастлива и горда благодарна, че до мен е министъра на младежта и спорта, доцент доктор Димитър Илиев. Благодаря ви, че застанахте пред камерата на Code Health. За мен е удоволствие, още повече вие сте уважили нашия празник днес, откриването на Be Active, така че аз ви благодаря. Преди да поговорим за бъдещи проекти, вие сте 8-кратен рали шампион на България. Какво е да си шампион? Как се става шампион? Знаете ли, за мен не е важно да си шампион. Важно е човек да практикува спорт. И сега ще ви кажа защо. Когато спортуваш, ти се учиш на много качества, които може иначе да не придобиеш в живота. Учиш се да играеш честно. Учиш се на това да имаш постоянство, да се трудиш. Раздаваш се, имаш мечти и ги следваш. Трудно се отказваш след това. Отделно, нали, не по-малко важно е, ти си един човек, който живее здравословно, а пък това е изключително важно, защото знаете, здравето не е всичко, но всичко без здравето е нищо, така че това е много важно. И за мен такива инициативи като днешната са много от изключително значение, защото ние трябва да насърчаваме българската общественост да упражнява спорт. И то без възраст. Не говорим само за деца, говорим за всякакви възрасти, защото знаете, че има спортове, които могат да бъдат практикувани от хора с по-напреднала възраст и не се изискват никакви инвестиции за тях, като например туризъм. Така че е важно ние да станем една спортологична нация, съответно ще ни се дигне много и здравословния статус. Пред камерата на Code Health до мен е шампион, за мен е черцата Йордан Йовчев. Да се видим на това така прекрасно събитие, Европейска седмица на спорта. Изключително ми е приятно да бъда част от тази страхотна инициатива. Тя е девета поредна година, ако не се лъжа. Случват се много инициативи. Идеята е всеки един да бъде, освен физически активен, да разпознае спорта и да се захване с него. И ако сметне, че това нещо му харесва, тук е местото, където може да приоткрие себе си, така че ние като посланници на тази Европейска седмица на спорта, с личния си пример, се надявам да бъдем полезни. До мен вече е Светослава Калоянова, която е треньор по гимнастика, клуб Академик. Много съм щастлива да ви срещна на така прекрасната Европейска седмица на спорта. Как се чувствате? Прекрасно. Чувстваме се много добре, че сме поканени тук, за да покажем нашия спорт. Той е доста популярен в България, благодарение на златните момичета. Но искаме да покажем малките гимнастички, да запознаем хората, които минават с гимнастиката ни. Тя развива много качества в децата. Дисциплина, търпение, спокойствие, сила, походка, красота. И мислим, че е много полезно за всяко малко момиченце да започне с този спорт. Даже и да не продължи по-нататък. Но това ще бъде една прекрасна основа за живота му.